Интензивен е трафикът към столицата и големите градове в страната в края на почивните дни, без обаче да се образуват тапи от автомобили. Най-натоварено е движението в посока София. В две колони се движат автомобилите по автомагистрала Тракия към столицата за силена и трафикът по автомагистрала Хемус в края на първия ден от годината. Движението по автомагистрала Струма и граничния пункт Кулата и по главен път Е79 в посока София е с обичайна натовареност за почивен ден. Засилено полицейско присъствие има по основни пътни направления, като екипи на път на полиция следят за скоростта с радари. За улеснение на трафика към столицата през влада, бяха отворени две ленти за прибиращите се към София по главния път. е 79 альтернатива маршрут на първокласния път през Владая е автомагистрала Люлин. По информация на комисар Тенчо Тенев, началник на отдел път на полиция към столичната дирекция на вътрешните работи на всички входни артерии на столицата, има разположени полицейски патрули, които след Движението по информация на Главна дирекция гранична полиция, трафикът по всички български гранично-контролно пропускателни пунктове е нормален.